добре дошли първо. Здравейте. Какво настроение си прибирате след този изморителен преход, който направихте? Отлично, благодаря на Air France сме и без багажа, така че провалиха ни утрешната тренировка най-вероятно във Варна. Каква е равносметката след този получити месец извън България? Ами, според мен, ако обобщиме цялото турне, аз съм доволен от... От 6 мача 4 победи, мисля, че е добър резултат. С оглед на това, че и отбора е поразделен заради двата турнира в Баку и за лигата. Така че мисля, че е добър резултат 4 победи като гости. Единствения мач, който може би съм недоволен, е последния. Останах доволен. Имам усещането, че като че ли вече бяхме чекирали багажите последния матч и нямаше тази мотивация. Не видях тази мотивация в момчетата, но до някъде мога и да ги разбера. Терисо Паров каза, че чисто физически не са готови да издържат два последователни матча, мисля, в два дни и че трябва да се работи върху това нещо и в България ще имате ли тази възможност да го правите по-добре? Ими в този цикъл всяка седмица матчове е трудно да търсиш големи натоварване и да направиш една базова подготовка. Аз го давам до някъде и на тежките пътувания, че ли събирахме така, мобилизирахме се за първите мачове и след това до някъде не ни достигаше и енергия физическа. Получи се така, че първите два мача и в Канада и в Аржентина бяха и тежки, и физически, и емоционално се изразходвахме много и като че ли само за един мач не стигаха силите. Според вашата лична преценка, представянето ни към момента е по-добро от това, което чакахте или е по-лошо от това, което чакахте? Аз мисля, че едно за сега добро представяне. Без да отиваме в крайностите, винаги може и по-добре, но аз мисля, че давахме в определени моменти възможности на някои по-млади момчета да поиграят, така че Ако обърнахте внимание, и канадци, и аржентинци играха с различни състави първия и втория матч, което според мен им дава предимство. Аржентинците бяха по-свежи втория матч. Направи 4 промени в състава и според мен това също се отрази. Ние, може би, нямаме толкова подготвени още състезатели, да кажем, че два матча да изиграеме с две различни шестици. Или една част, да кажем също така, и това, че една част от състезателите ни са в Баку. Така че, може би, това беше и разликата специално за вторите матчове в Канада и в Аржентина. Имате ли информация за зала Конгресна? В какво състояние и как ще ви посрещне? И знам, че инспектират през два дена. Нали, пише кой ли няма инспектира. Аз очаквам и... видях тук, че посрещам някакви представители на НАТОвски. Може и те да инспектират залата във Варна. Да видим дали ще е готова. Не знам сега. Вече това е кръга на шегата. Но последната информация, поне която имахме, че ще бъде готова. Следите ли представянето на отбора в Баку, доколкото е възможно? Да, имаме и мачовете. Всичките мачове сме свалили. Имаме скаут там, който ни праща информацията веднага след мачовете, така че имам всичките мачове и цялата информация. Майци правят доста трудна задачата за избор на състав за мачовете с Аржентина и за финалите с тези хубави мачове, които правят там играчи, които досега не са попадали толкова често или изобщо в националния отбор. Пожелавам си да ми правят и за напред все толкова трудна задачата. Предпочитам да имам трудната задача да избирам, отколкото да имам задачата да избирам от нищо. Така че няма нищо по-хубаво от това да за малка страна като България, с малките ни възможности, според мен, които имаме, да държиме два отбора, които да се представят прилично на два фронта. Оценяваш другите групи, възможните съперници, най-вече Франция. Теди Салпаров също каза, че най-много се страхува от Франция като съперник. Безспорно Франция показва най-добрия волейбол и така най-сериозният отбор. Но не е само Франция. Мисля, че и от групата на Холандия и Белгия, там са два равностойни отбора, и Холандия и Белгия, които са
в един матч всичко може да се случи, не са слаби отбори и естествено от нашата група, който и да излезне в финалите, Канада или Аржентина, са сериозни отбори. Така че лесно няма да има, но към, виждате, че силите са изравнени и това, което си говорихме, малко-мал шанс, малко една-две контузии, виждате какво се случва при нас и отбор на Русия, който е на път да изпадне от първата група, само заради липсата на Мусерски и Гранкин. Двама състезатели от основния им състав ги няма и записах 8 загуби поред. Така че трябва, може би, малко да преосмислим и да преразгледаме преразпределението така на волейболната карта и да си дадем ясна представа къде сме. Така че, ако успеем да се преборим, наистина ще е един успех. Играем едно макс срещу Аржентина, ако се наложи да ги изхвърлим от финалите. Има ли такъв избор изобщо Аржентина или Канада? Ами, то в крайна сметка не са най-важни точките. Знаете, че тази година смениха системата и първо се гледат победите. Така че това им запазва шансовете на Аржентина. Въпросът е сега, първо те трябва да спечелят двата матча с Канада вкъщи. Ако загубят още един матч от Канада, мисля, че тогава шансовете им са почти нулеви. Така че далече за размисъл този момент. Ние ще гледаме да максимално сега, да, ако можем да по най-бързия начин да обърнем часа първо, да направим обратна аклиматизация, защото тя е по-трудна от първата. Ще се опитаме, даже гледахме и така да направим програмата, че да са по-късни сутрешните тренировки, да са около обяд, вечерните да са по-късни, за да може постепенно да сваляме часа надолу и да се приближиме към нашето часово време. Това повече ни интересува, а не идеалното състояние, примерно за мачовете с Куба. Така се получи и с багажа, че утре тренировката практически ще стане почивен ден. Точно ли са от багажа? Кога го чакате? И какви затруднения? Доста се пише за загубения багаж на последните мачове. Какви затруднения създава това нещо? Еми, в Куба ни откраднаха зелени фанелки и практически нямахме зелен екип. Само либерата можеха да играят с зеления екип. Сега тук почти на всички багажа го няма. Очаква се утре да пристигне. Вече трябва да го изпратят и във Варна, така че момчета, всички, които пътуват директно за Варна след 3 часа, фактически ще са само с по една-две фанелки, това, което има в ръчен багаж. Ще има ли промени в състава за Варна и някои ще остават ли в София или всички продължават? Владо се присъединява към групата за Варна и вече основните така промени ще бъдат след като се присъединят и момчета от Баку. Тогава вече трябва да се изчисти един състав от 14-15 човека, които да останат за финалите.